Именно покровител на бряците, на тези, които са свързани с водата изобщо. Така че не случайно днес направим този водосвет, именно в такъв обект, такъв магазин, който е свързан с водата, с морето и свързани, разбира се, с покровителството на Свети Николай. Пожелаваме наистина Свети Николай да помага и на вашата работа, тук насетне, да помага на всички нас и с новото начинание, което сега имате, наистина да радвате много хора и да имате, разбира се, и вие успех, както и в молитвите четем, да бъде за Божия слава и за ваша полза. Това начинание. Успех и напред с Свети Николай. Елате да ви поръся сега. Вас, първо. И ще поръся пак. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, който иска може ми да се поръси. Нам съпротивния даруяй и Твое сохраняй. Христом Твоим